На шапката ми славна развените пера са последните думи на Сирано от Дюбержерак в едноимената пиеса на Едмон ростан. През 1640 година в Франция кавалерите са закичвали пера на широкополите си шапки. А точно хиляда години по-рано, отвъд Ла-Манша, коренните британци водили битка на живот и смърт с нашествениците от континента. В тези времена униформи почти е нямало, затова войниците са носили отличителни знаци, за да се разпознават. Тогавашният крал на Уелс наредил на своите да забучат стрък прас на шлемовете си. Така този зеленчук се превърнал в национален символ на страната, възпят от Шекспир в пиесата Хенри Пети и носен и до ден днешен на шапките на Уелската гвардия. Отидете ли на 1 март в столицата Кардив, ще видите праза навсякъде, защото той се свърза и с свети Давид, покровителят на Уелс. От тогава празът е не само символ, но и една от традиционните храни в тази част на Великобритания. Всички знаем как изглежда този братовчет на кромида и чесъна. Те са от семейство лукови, но за разлика от кромида празът не образува луковица, а дълъг цилиндър от листа. Разделя се на две основни групи в зависимост от сезона и от дължината на стеблото. Първата е така наречения зимен прас, който се бере от ноември до април и има големи плътни глави. Този сорт се отглежда широко в страните от Северна и Западна и Централна Европа. Характеризира се с голяма студоустойчивост. Летният прас пък се предлага от май до юли. Той е фин и крехък. Пръчките са тънки и прави, с правилна форма, достигат височина до 50 см и имат отлични вкусови качества. Притежава по-слаба студоустойчивост и съхраняемост. На територията на днешна България празът се отглежда от незапомнени времена и отдавна е станал неотменна част от нашата кулинарна традиция. Учените предполагат, че е внесен през Гърция, където още в античността е бил на почет. Родината на този зарзават са земите около Средиземно море, а одомашняването на дивите прародители е започвало някъде преди 4000 години в древна Месопотамия, използвали праза като лек за всичко и векове наред той се е славял със своите лечебни качества. В Египет е бил един от основните зеленчуци. Когато фараонът Хеопс искал да изрази признателност към някой от жреците, той го дарявал с хиляда круши, сто кани бира, един бивол и сто връзки праз. Днес се отглежда по цял свят, но най-вече на Стария континент и в Азия. Аспержите на бедняка, както шеговито го наричат, са добър източник на диетични фибри, както и на фолиева киселина, калций, калий и витамин С. Богата и на витамин B1 и B6, мед и магнезии. Не съдържа никакви мазнини и има повече бълтачини от кромида. В състава му има още захар, каротин, фосфор и желязо. Смята се, че празът е изключително мощен антиоксидант, борещ се успешно със свободните радикали. Специалисти препоръчват консумацията на праз като превентивна мярка и профилактика срещу рак на стомаха. Има теории, че снижава нивото на холестерола в кръвта. Притежава свойството да разрежда кръвта, като предпазва от образуването на съсираци и е изключително подходящ за състояния като астма, хроничен бронхит, диабет, артеросклероза и различни инфекции. Не се препоръчва обаче за хора с болни бъбрици, както и за страдащи от гастрит и язва на стомаха. Ако вкусът му ви се стори прекалено остър, можете да го бланширате преди консумация. Яден праз както в сурово състояние, като добавка към салати, например, така и като съставка на различни готвени и печени ястия. С него се правят супи, кебапи и баници, като се съчетава много добре с различни меса, сирена, ориз и лук. Подходящи подправки към него са босилик, мащърка, горчица и лимон. Ще завършим днешното предаване отново с един цитат, този път от Хенри Пети. Ваше величество също, вярвам, не смята за унижение да накичи на Давидов ден своята шапка с прас, казва един английски офицер на краля. А той отвръща, За мен това е чест, защото знаеш, добри земляко, Уелсет well съм и аз.